Оха! Какво се случи? Къде попаднахме? Да не би да сме объркали мястото. Мила! Виж! Виж колко много хора има тук! И всички са в очакване на нещо! Всички те са се събрали, защото днес има специален празник! Виртуална разходка върна присъстващите в 1968 година, когато е създадено детското заведение. Яслата е първата открита във Враца и професионализмът на педагози и медицински сестри подсигуряват условията за развитие и възпитание на малчуганите. Сградата е построена от химическия комбинат и в яслата е сформирана група за деца с проблеми в горните дихателни пътища, които били под непрекъснат контрол на педиатри. През 1971 е открита млечна кухня, изграден е физкултурен салон и малък басейн за закаляване. 55 години успехи, борбеност и професионализъм. 55 години време, което неизбежно променя ход, но тогава, както и сега, нашата цел е една – да даряваме щастливо детство на поколение деца, да създаваме свят, в който децата да се чувстват обичани и щастливи. Това е мисия, която ние професионално изпълняваме вече 55 години. На празничния концерт спектакъл «Щастливо детство» директорът изреди и постигнатите успехи през последните години. Създадохме и обогатихме материалната база на детската ясла с нова спортна площадка по спечелен проект «Плудос». С помощта на родителите изградихме спортна зала с комбинирани съоръжения за спорт и забавни игри, която ни прави единствената ясла на територията на града, разполагаща с подобна зала. Обновихме част от дворното пространство с ударопоглъщаща настилка. Открихме първата домашна библиотека в детската ясла с мото «Прочети и върни». Станахме част от общност Монтесори и децата имат възможност да се обучават по този метод. Юбилеят на детската ясла честити кметът на общината. Днес е прекрасен празник, защото ден, в който отбелязваме толкова много години, в които екипа на яслата се е грижила за децата на Враца, е наистина повод за радост. И искам да ви благодаря на вас и на вашия екип и на всички ваши предшественици, които са се грижили за децата на Враца, за да могат да бъдат здрави и активни. В мое лице искам да знаете, че ще имате и за напред активен партньор, който да ви помага, много по-активно, отколкото до сега, за да може вие да имате още по-добри условия и децата да бъдат щастливи. В крайна сметка това е смисъл на всичко. Яслата получи много поздравителни адреси по повод 55-та годишнина от създаването си, а изпълненията на малчуганите стоплиха сърцата на дошлите да споделят празника. През огън и забрава, познала вечна слава, родино ти сега блестиш. Ти вяра и упора, скрилена смели хора, пак летиш. Вместо разни мелници въртяло се вие.